Макарова ще направи литературно четене. Това не е само четене, а така представление ви казвам аз. Ти чух? Ми да. Поне така звучеше, докато го репетираш. Дигам очакванията. Що? Да ги дигаме, какво толкова? Така, ти искаш ли нещо да кажеш за това, което ще ни прочетеш? Аз ще прочета заглавието. Стихосбирка, сам издат, с заглавие My Diary of Newnesses. Извинете, моят има българско акцент, но нещо ще кажеш ли за начало? Да. Кажа няколко думи. Стихосбирка, сам издат. Само аз искам да се утаи. Да ви напомня за билетчетата. Да, билетчета, вино и храна има там на тази черна маса. Ето, Рени отговаря с тези неща. Между другото, забравя да ви кажа, че за плакатите на Раваневски тук има ни текстчета, те са свързани, може да го питате, той тук отговаря за тях. Да. Текстът е много важен. Добре, само защото там някакви... Ето заглавната страница. Супер! Така, импровизираната стихосбирка, сам издат, говори само за себе си, че още не е издадена. Издадена е в един екземпляр от моя съпруг за така, като изненада. Ми направи събра всички стихотворения, които намери, въведе ги на компютъра и направи тази стихосбирка. Това е негова илюстрация. Да. Както ме представи вече явно, казвам се Албена Макарова, отново искам да се представя. По професия съм преподавател по английски език. Има една колега от newnesses, която много се радвам, че ме уважи, както и Виктор, друг колега. Искам днес, ако ми позволите, да съчетая това своя план на преподавателство на поетеса и да уточним някои думички в стихотворенията. Понеже вярвам, че това ще улесни разбирането ви. Така, поезията бих си я дефинирала като постмодерна. Ще забележите, особено тези, които по-добре разбират английски език, ще забележите излизане от нормата, така, нещо като деконструкции, граматиката я няма на моменти. Изобщо, но това не ми пречи да предам това, което съм искала да кажа и като стигнем до там, тематично тя е по-сходна с не толкова с постмодернистичните теми, колкото с средновековните мистични теми. Мистици като Фрай Луис Делон и Санта Тереза де Хесус ме вдъхновявали, както и по-модерни християнски творци, като Клайв Стейплс Луис и Емили Дикенсън с тяхната така екзистенциална ангажираност с вярата. И след всички тези слова бих искала да започнем с първото си стихотворение. То се казва Excesses. Ще виждате стихотворенията на мултимедията. Надявам се това също да улесни разбирането ви. И естествено ще ни помогне при уточняването на ключовите думи. Ключова дума тук е заглавието. Excesses би го превела като излишества. И стихотворението разказва, както ще чуете, за излишните неща в живота, които така съм преценила, че правя хаоса, до който те водят и в крайна сметка разрешението на всичко това, което съм открила за себе си. Епиграфа гласи: Work hard, accept the facts of reality, enjoy life as it is. Цитат от книгата на Доналд Милър Searching for God knows what. Така. Ето го стихотворение. My ego sometimes tends to overrate me. It tells me I'm too indispensable, unique. I want to feel as if without me, even time might stop to tick. Maybe the stars will be impeded to rise at night
in case I fall asleep. And all the wandering saints and sinners might lose their way and fall into the pit. I want to rid myself of those excesses, of overcare, of not caring enough, of trifles, of tomorrow's worries, of my unwillingness, of choking love, unwillingness to do the right thing, to breathe my whole self out, to buckle up, to face the music, and learn how to enjoy life. I want to once again enthrone you. Release the grip on your rightful place as King and Lord and Chief Commander of my imperfect and erratic universe. Подготвях стихотворенията, които са само част от цялата стихосбирка, не са всички. Така открих няколко теми, които вие ще забележите. Много от тях са батални сцени. Разбира се, това е темата за борбата. В крайна сметка тя е с различни чудовища, които ще забележите в стихотворенията. След малко идват. Но в крайна сметка се оказва, че е със себе си. Другата е темата за жертвата и за правилният избор. Така, следващото стихотворение, което съм подбрала, заглавието му е Imperfection and Her Lover. Превод Несъвършенство и нейния любим. В него ще видите три сцени представени. Първата е сцената на несъвършения свят, в който се намира героя от стихотворението. Втората е сцена на съвършения свят, на вечността. Третата е сцената, в която тези два свята си взаимодействат. Ключова дума тук бих искала да посоча atonement, последната дума в стихотворението, изкупление. Превода е изкупление. И също come to terms with something. Примирявам се с нещо, приемам го. Imperfect world, imperfect love, imperfect everything. When will I come to terms with it? And will I ever? Your perfect world. Your perfect love, your perfect everything, and there, the perfect me, eternity. Imperfect world, your perfect care, imperfect love, your perfect answer. Imperfect me, loved by the perfect you, atonement. Следващото стихотворение, което съм подбрала, е под заглавие Door Miscellany, което в по-свободен превод би го превела като хаос или многообразие от врати. То е за изборите, които ни предоставя живота всеки ден. Те са метафорично представени като врати и разбира се за нашата склонност и така вътрешен подтик да отваряме наслуки, за да видим все пак какво ни чака там. И в крайна сметка как понякога дори когато отваряме неправилните врати, това ни помага да разберем, или би могло да ни помага да разберем какво всъщност искаме и какво е правилният избор за нас. Бих искала да преведа думата throng. Тук в това стихотворение go with the throng означава да вървя с тълпата. Тълпа множество се превежда. Throng. Така става. So many doors, so little time.
We feel compelled to push and open some. They promise passion, love eternal, but there lurks the beast infernal. So many tears, so much to cry. We are confused, depraved. So shall we try to differentiate the right from wrong, or shall we follow our passions with the throng? Shall we find meaning in the searing pain, or shall we hurt ourselves again? Shall we comply with our sadness, mired in self-pity on the verge of madness, or regroup troops and rise to the occasion, planning a fresh, new, enemy camp invasion, devoting our lives, our everything, our thoughts, to a good cause, and not to whys and to why nots. Така, следващото стихотворение идва чудовищата. То се казва Vampire Slayer и в превод, разбира се, убиец на вампири. Тук не съм си отбелязала ключови думи. Надявам се да разберете всичко. A heart-indwelling vampire sickness. It feeds on pain, necessity, and weakness. It tells me, do it, and you'll find relief. Yet, should I heed it, there is only grief. And here I am, so lonely with my choice. Obey and listen to the creature's voice, or hold my ground, collect my might, and run out of the vampire's sight. Alas, my weakness, it is there, like a defenseless child for evil's snare. My vampire slayer, Son of God, please come to kill the beast and utter, it is done. Another day, another choice to make. Now there's a better picture of the stake. Shall I blood-suckingly relieve the pain, or shall I wait on you? Again? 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 Следващото стихотворение под заглавие Rebirth. Нещо като вторно раждане. Не е съвсем точен превода на това, което съм искала. Не предава точно това, което съм искала да кажа, но се надявам все пак да стане ясно. Тук има също една змия. Тя се омотава около мен. Някой я маха. Кървя. Така нататък. Пак има такива малко по-брутални сцени. Може би думата, която или двете думи, които бих искала да преведа, weird and wacky, който не знае, и двете неща горе-долу означават странен. И след това wackiness, дума, която аз съм си така сложила там, разбира се, съществителното от wacky. Странност. Така, по-скоро става въпрос за целия хаос пак и каша. Много. И другото, looming in the distance, задава се в далечината. To loom in the distance. A free fall down an endless pit of self-imprisonment and trifles. A nasty snake coiled round my hip. My life it sucks. Your light it stifles.
You snatched the snake. It's so surreal. My blood, my flesh that's torn apart. I need your hand to touch and heal my oozing wounds and bleeding heart. My only friend now, searing pain. It helps me wake and shed the shackles. My demons rage, there's so much rain. The battle, tough. Life, weird and wacky. Yet, in the wackiness and all, instead of looming in the distance, instead of being elusive, bland and small, you have become my only reason for existence. Колко време имам горе-долу? Колко Май не се съм планирала, сигурна, защото щастлива, аз да. не засегнах Добре. вече. Окей. Как е? Добре, следващото ще е streaks и ако има време ще се върнем към някой. Streak. Черта на характера, която когато е описателна за човек, това е черта, която го отличава най-много. Бях вдъхновена от историята, библейската история за Йов, в която Бог се хвали с Йов пред дявола и казва: виждам ли си слугата ми Йов, че няма като него друг такъв толкова праведен и толкова свестен. И някакси така пореднувах това нещо, как с мен да се хвалят. Думичката, която бих искала да уточня, е the fall, би трябвало да е изписана с главна буква. В случая означава грехопадението. The fall. Streaks. A streak of greatness. One of sin. Another streak of arrogance. How do I rein them in? I'm full of streaks. That's obvious to all. Some show that I'm yours. Others demonstrate the fall. My deepest longing, though, I cannot hide, is to be your streak, my God, in which you take great pride. Следващото стихотворение, което съм подбрала, което много си го харесвам, се казва Silencing. В него се разказва за това как понякога, всъщност много често, искаме да направим добро, но намеренията ни не се осъществяват. В крайна сметка се оказва, че сме направили зло или сме се объркали нещата, после пак се опитваме, пак и така нататък. И как решението е, което аз съм открила за себе си, да остана в тишина и упование. I tried to speak the truth. It turned into a lie. To bear some wholesome fruit. It turned out sour and dry. I tried to be a balm for someone's lonely soul. I turned into napalm that scorches through the core. I tried to stretch a hand to help a friend in need. I wanted just to mend, but evil sowed its seed. Since all my rights turned wrong, and I'm but sin and violence, I will discard of me and wait on you in silence. Следващото стихотворение се казва Reflection и ми е любимо. Както и на Крисенч, който на когото му го казах. Reflection. Думичката, която искам да уточня тук и която се повтаря много, е counterintuitive. Бих я превела като нелогичен. И разбира се, тя е описание на този you, който
спокойно ще разберете кой е и колко различни сме аз и той. Този, който е във всичките ми стихотворения. Другата дума, inhumane, в случая искам да кажа безчовечен, т.е. немилостив, жесток. И последното, redemptive, тук трябва да има още една дума. Няма я, мултимедията, но тя е свързана с redemption, изкупление, спасение пак. You're strange and counterintuitive. You tell me, let go in order to have. You want me to die in order to be. You tell me to serve in order to rule. You're strange and counterintuitive, inhumane, or rather not human. Or maybe I'm strange, too hellbound, too human, too wanting it all and wanting it now. My strangeness. Sorry. I need your strangeness to save me from mine. My strangeness is prison and hell. Your strangeness is you. Counterintuitive. Strange. And redemptive. Следва пак една батална сцена, в която врага не е уточнен, освен с съчетанието The Nasty Foe, Finality е стихотворението. Трудно ми да ви го преведа. Идва от Final. Vortex е водовъртеж в последния куплет. И дебри са буклуци, still lingering, които все още така витаят във въздуха. Разбира се, представете си бойното поле. The fierce battle, the nasty foe, the weapon clatter, the final show, the sacrificing, my soul being torn, the ruthless slicing, new battle's horn, the heavy sentencing, the lesson learned, and then the clemency, the bridge is burned. Erase my mind, Lord. Help me forget. Forget what's done, Lord, and look ahead. Debris of sadness, still lingering, giving with gladness, all to my King. The fierce battle, the whirling wind, enticing vortex, this is the end. Последно. Okay. Transformation е следващото, което искам да споделя с вас. Така една изповед. Отново битка със себе си, с друго същество. Wrangling е боричкане. И the dust is settled в последния куплет, пак прахта от битката се е отпаднала на земята. Една история. Some lack of love, and then some more. Life is a dragon boar. Wrong search for love, and then some more. A girl becomes a whore.
The girl grows up, then change and all. Still, hidden lurks the whore. The girl steps forth, there's no consort. War is the last resort. Some wrangling here, and there's some more. They struggle, girl and whore. A sacrifice, and then some more. Prostrated lies the whore. The dust is settled, dead the whore. The girl can now be more. Следващото е Resolution. Това е много кратко. Но много искам да го чете него. Преди съвсем последно. Така. Защото и него много си го обичам. Resolution има една игра на думи, в случая означава и твърда решимост и разрешаване на проблема. Solution също означава две неща в стихотворението. Разтвор и разрешаване на проблема. Стил и resolve, което се повтаря също няколко пъти. Повторение, малко, но звучи поетично според мен. Стили идва от стил стомана. Стомана на твърда решимост. Resolve е производна от resolution, твърда решимост. За страха и за побеждаването на страха. Steely resolve, my shaking feet. Steely resolve, my scared mind. Steely resolve, task carried out. Against all odds. Steely resolve, my shaking feet. Steely resolve, my scared mind. Steely resolve, fast beating heart. Against all odds, task carried out. Against all odds, a victor's crown. Resolution. The rest is drowned in the pool of time and holy blood. Solution. Свършваме. Слушам. Последно. Хайде. Naked hate се казва, гола омраза. То е най-бруталното. Така. Добре. Няма. Има го. At times, I love the taste of hate. This lonely, bitter taste. It's so intoxicating, relishing the thought of retribution, justice, retaliation. I love to wallow in the pain and suffering they've caused. They took my happiness away, and they will be repaid. At times, that's all I have. That's all I need. That's all I am. That's all I have become. A beggar? No, I have my hate. I have my breath. With it, I savor every vengeful thought and every unforgiveness I can inflict. My hate, my breath, my every unforgiveness, my treasures I collect and run into the sunset with all my might, far and away from this unsettling thought that I'm naked,
and I bleed, that I've been pillaged, crippled, and deluded, that I am needy, and I hate myself for hating, that all I wanted to inflict, I did it to my very heart. A no-win situation for both the hater and the hated, that you, instead of me, were naked and bled and took all hate and fate.